Отново се връщаме в студиото. В бизнес линия днес ще говорим за първата българска компания, спечелила самостоятелно финансиране за свой проект от програмата за иновации и наука на Европейския съюз Хоризонт 2020 в област транспорт. Производителят на биометрични решения за сигурност получи една от най-високите оценки с идеята си за устройството Превент, предотвратяващо стартирането на превозно средство от водач в нетрезво състояние. В студиото е изпълнителният директор на фирма BioAudit Global Technology, господин Юлиан Софрониев. Здравейте! Здравейте, добър вечер! Господин Софрониев, вие продължавате да сласкате развитието на вашата компания към все по-иновативни продукти. Как ви дойде идеята да направите това устройство? Идеята се роди преди 4-5 години. Тогава работехме върху устройство за превенция на автомобилите от кражба. Знаехме този глобален проблем в света. Тогава вече бяхме разработили устройството, но както обикновено в нашата компания, ние мислиме 5-10 години напред. Когато стигнахме до решението и дойде етап, в който трябва да тестваме системата, си казахме, добре, какво следва? Сега ще я пуснем на пазара 2-3-5 години, но ние трябва да изпревариме с нещо тази технология. Така след много обсъждания с колегите в R&D отдела се роди идеята да надградиме тази система с най-необходимото, което тогава беше според нас, а именно да вградиме система за детекция на алкохол в случай, че водачът употреби алкохол, да не може да стартира автомобила си. Решихме, че защитата на превозното средство е много важна за всеки от нас, да не му бъде откраднат автомобила, но още по-важен е човешкият живот. Така се роди идеята преди 4, да кажем, 5 години и започнахме работа по проекта. Това те първо ще се налага във всяко едно превозно средство, тук насетне, така ли? Това ли е вашата идея? Да. Желанието ни е в дългосрочен така, етап, дългосрочна цел, това устройство да излиза с всеки автомобил директно от поточната линия. Всички автомобили масово производство в света да бъдат с вградена система Превент след няколко години. Не само да кажем леките автомобили, но тежкотоварните, автобусите и така нататък. Абсолютно целият транспорт, обществен, градски, личен, всички да карат с Превент, защото това спасява живот. Това възможно ли е, да кажем, и изисква ли някакви усилия от страна на автомобилните производители? От гледна точка на усилия или на инвестиции от тяхна страна не, тъй като голяма част от работата вече е свършена от нас. Ние имаме разработен прототип. В момента за него спечелихме първа фаза на проекта по финансиране. Започнахме етапа, в който трябва да бъдат направени изключително много тестове, може би година, година и половина ще ни отнема да тестваме, да правим различни изследвания, за да може да го пуснем масово за продажба. Но от гледна точка на автомобилните производители това няма да изисква допълнителна инвестиция. Системата е разработена така, че да може да бъде интегрирана към всяка марка или модел МПС на света. Добре, да, това като се внедри, малко гледаме в бъдещето, 3-4 години напред. Според вас ще спаднат ли катастрофите, причинени от водача в нетрезво състояние? Нашите изчисления показват, че около 80-90% ще спаднат катастрофите в случай, когато водач е карал употребил алкохол, което спрямо миналата година означава да спасиме 25 000 човешки живота в Европа. Добре, да, аз като един българин ще ви задам въпроса, така да изложим устройството. Запавам колата, примерно съм в трезво състояние, да. Пътувам, не загасвам колата, отивам и си пивам. После има ли възможност да му усети това устройство? Да, има различни функционалности в системата. В случай, когато, да кажем, двигателът е стартиран, при отваряне на колата да иска повторна идентификация, при тръгване на колата да иска повторна идентификация, т.е. може да сложим няколко допълнителни контроли, така че да не може да и бъде излъгана системата. Трябва да ви попитам как един изцяло български продукт печели европейско финансиране, защото знаем, че там конкуренцията е силна, особено в тази програма 2020. Да, конкуренцията не е само силна, тя е огромна. Да. За този кол, за който кандидатствахме, ние са кандидатствали над 5000 компании от Европа. Ние сме една от малкото спечелили финансиране, така че как се постига? С много работа. С много работа на екипа, с много работа на нашите партньори и консултанти, с които работихме през последните 6 месеца. И резултата е на лице. От тук насетне, както казахме ние, конкуренцията, освен при финансирането, трябва да се преборите с нея в световен мащаб, защото, да кажем, в нашия български пазар почти няма такава. Нали? Но когато излезете на световния пазар, нещата са съвсем различни. Хубавото е, че към настоящия момент, както системата Превент, така и първоначалната идея за защита на колите CarSec, нямат аналог в света. Към настоящия момент CarSec, системата ни за защита на колите от кражба, е 2 години подред обявяван за най-сигурната система за защита срещу кражба. Тези с биометричните данни.
няма друга втора с биометрични данни. Така че ние сме единствени и това ни помага да комерциализираме бързо на пазара. По отношение на Prevent има една единствена компания, която ни е известна и която сме успяли да проучим последните 4-5 години, американска, която се опитва да направи нещо подобно. Те го разработваха за големи машини, където има механизация. От нея има около 4 години, похарчени над 45 милиона долара и на този етап нямат все още надежден продукт. Имат една голяма кутия, колкото почти банкомат, за да прави тества и така нататък, но всъщност нямат работещо решение. Затова вярваме, че на този етап сме първите и ако успеем да свършим работата до край, наистина няма да имаме конкуренция. Приятно е за да го чуя. На времето си спомняте какво пееше Тодор Колев, кога ще ги стигнем американците, май сме ги задминали вече. Ми в някои неща ги изпреварваме. Надявам се да продължим с това темпо. Тук идва въпроса, че за да успеем да тичаме толкова бързо, както до сега, за това са нужни пари. Както казах, те са инвестирали 45 милиона. При нас инвестицията на този етап е в пъти по-малко. За да успеем да реализираме продукта максимално бързо, той да бъде максимално качествен и да бъде комерциализиран на пазара, са ни нужни големи инвестиции. Вече водиме разговори с компании, както в България, така и от чужбина, с стратегически инвеститори, с финансови инвеститори, които да подпомогнат по-бързото развитие на този проект. Това е едната страна на въпроса, ще ги намерите инвестициите, убеден съм. Другата, която е по-болезнената част, е да задържите младите хора, които са с идеите, така наречените мозъци, които ги крадат от Западна Европа и от Съединените щати. Какво правите вие? Как ги задържате тези млади хора, да ги убедите тук да останат и да работят с вас? Направихме малко по-различно в нашата компания. Първите хора, които привлякахме към технологичния отдел, към R&D отдела, бяха професори, изградени хора с много дълъг опит и стаж в техническите университети в София и Пловдив. Благодарение на тях успяхме да привлечем в последствие втората вълна по-млади хора, специалисти, които са били или тяхни студенти, или тяхни кадри в университета. Това ни партньорство с университетите много ни помогна по отношение подбора на кадри. Имаме страхотен екип в момента. Трябва да си признае, че и ние изпитваме затруднения да намираме хора. В момента имаме 10-12 отворени позиции и е много трудно да ги попълниме. Голяма част от тях са в сферата на R&D-то. Правиме всичко възможно. Като казвам всичко възможно, ясно, че не може да се конкурираме с заплатите на западните компании, не може да се конкурираме с бонуси, които дават те, но търсиме нещо различно, показваме на тези хора, че правиме нещо значимо, че те може да бъдат част от това значимо нещо и ако един ден компанията е успешна, всички ние ще споделим заедно този успех. Може ли тези млади хора, които в момента са отишли да учат в чужбина, в Западна Европа, айде в Щатите, дет се каза, по-трудно може да ги върнете обратно, защото там мащабите са съвсем различни. Вие казвате само за един прототип като банкомат 45 милиона, пък представям си, ако правят нещо повече, какви средства ще се отделят. Но да кажем, тези млади момчета и момичета, които са отишли да учат в Западна Европа, да ги примамите точно с това. Ето, ние сме по-добри от американците. В момента имаме такава идея, дори разговаряхме с HR компании, които да ни помогнат в този подбор, буквално да намериме български таланти, учещи в момента в чужбина, завършите или скоро завършите, които да може да привлечем да се върнат в България. Само по работата на Prevent, както казах, са ни нужни 10-12 нови специалисти и наистина ще се радваме, ако успеем да намерим част от тези специалисти в чужбина, българи, разбира се, млади българи, които да имат желание да се развият, които да имат желание да живеят в България, да правят нещо смислено в България. Ако успеем, ще бъде страхотно. А това, което се случва тук с идеята за София Тех парка? София Тех парк, ние имахме идея да влеземе там, за съжаление, както стана печално едно писмо на един колега пред няколко месеца, ние се отказахме малко преди това. Той каза всичко, което имаше да се казва, няма да се повтарям, но наистина една прекрасна идея, за съжаление, разбита от бюрокрацията и от чиновниците, които го управляват. Ние бяхме една от компаниите, които беше на офис там, с идеята, че ние ще се развиваме там, че ще се помага на компанията, но всъщност, освен да ни се пречи, нищо друго не се случи. За съжаление, според мен тази идея поне следващите 2-3 години няма да заработи. Визирам София Тех. А тези нововъзникващи компании, стартъпи, които в момента никнат като гъби, българите явно са хора с идеи, но всичките от тях ли са, струват ли се изобщо или така? Не. Имам поглед върху голяма част от тях. За съжаление, тази мода, която излезе през последните 10 години в България да се създават стартиращи компании, благодарение на това, че се появиха няколко фонда, опериращи, инвестиращи, както европейски средства, така и лични,
частни инвестиции подпомогнаха през този период израстването на някаква мини екосистема от стартъпи. В момента, според мен, играе лоша шега. Всеки втори млад човек реши да прави стартъп. Голяма част от тях не разбират какво е стартъп, не разбират какво стои за тази идея, какво изисква, за да постигнеш тази идея, да я реализираш. И най-важното, те смятат, че всяка идея, чули по телевизията или почели в интернет, без никакъв практически опит или предприемачески, могат да стартират компания, да станат новият Зукербърг. Аз ще им отговоря, не може. Изключително е трудно. Аз реално стартирах първия си стартъп технологичен на 38 години, с 18 години опит имах преди това в бизнеса. Затова са нужни много пари, каквито в България трудно се намират. Фондовете, които казах, подпомагаха стартъп екосистемата. В момента вече не разполагат с толкова много средства, т.е. ограничени са за инвестиране в нови компании, което практически обрича всички тези млади хора в момента да успеят. Последен въпрос в нашия разговор. Някои хора, пък те не са малко у нас, пък и по света, все повече се страхува, че човек става зависим от технологиите. Как го виждате това, развитието на нашето бъдеще следващите 5-10 години? Да отворите малко завесите нагоре. Ще кажа как го виждам аз. Според мен това е неизбежен процес. Ние не можем да избягаме от еволюцията. Със сигурност така си мислили хората преди 100 години или преди 50, когато са навлизали телефона, телевизията, камерите, видеозаснемането, и те си мислили, тези нови неща са проблем за нас. Ние не правим изключение, ние се притесняваме от това, че всеки ден вече сме следени, контролирани, че имейлите ни, цялата ни кореспонденция са някъде и някой разполага с тях. Видяхме всички миналата седмица какво разписа новия американски президент от 4, ако не се лъжа, 6 декември. Цялата информация, която минава през интернет доставчиците, става достъпна на тях и може да я ползват и да я продават за каквото си пожелаят, без да изискват разрешение от никой. Разбира се, не смятам, че това е правилно, но и не вярвам, че хората биха могли да спрат този процес. Благодаря ви за това участие, господин Софрониев. Желая ви успех. Благодаря за поканата. И когато тези изпитания, за които вие говорите, са вече факт и вече сте в едно серумно производство на устройството, ще ви поканя отново да ни кажете. Благодаря за което. Може пък до тогава, да споделиме. Може пък до тогава и някой друга идея да види бял свят. Имаме нови идеи, ще ги споделяме винаги с вас. Добре, благодаря ви още един път. Беше ми приятно. Това беше днешната бизнес линия. Довиждане, до следващия път.